Аз след като излезе свидетелствата на прехода, имах дилема. Трябваше да избирам какво да правя. Дали да почвам да работя по втората част или да напиша тази книга, или да довърша тази книга, този ръкопис, който беше вкъщи работен в годините много пъти. И прецених, че само един Господ знае колко време имам. По-добре е да завърша това, което го имам, а за другото, ако остане време. И заради това се хванах с този ръкопис. Този ръкопис 20 години го работя по в съвсем различни исторически времена, да ви кажа. Когато беше лекции в самото начало за обучение на политици от Съюза на демократичните сили, тогава много неща не бяха ясни и аз много неща трябваше да обяснявам, така се каже, от АБ. Трябваше всичко да бъде проверявано, да бъде показвано, да бъде цитирано. Книгата беше пълна с цитати, най-различни източници. Бях започнал да работя като човек от предишната си професия. Аз съм преподавател, изследовател, бил преди да вляза в политиката. И така подходих към този въпрос. Само че за 20 години, с появата на интернет, с появата на тая огромна книжнина и тоя мимолетен бърз достъп до толкова много информация и до толкова много източници, много голяма част от това усилие станаха излишни, защото всеки може да си го види, да си го прочете това, което иначе имаше ценност преди 20 години. И затова направих един голям завой, когато реших да я преработвам за последен път. Реших да кажа какво аз съм видял, какво аз съм разбрал в политиката, надявайки се, че по този начин ще стане по-живо, по-автентично това, което ще предложа на читателите, защото си давам ясно сметка, че хората ценят много повече преживяното, отколкото наученото от книгите. И в този смисъл започна тая преработка, но дойде COVID-а и COVID-а ме спря. Блокираме, както блокирал сигурно много хора, блокираме в всяко едно отношение. И трябваше наистина много усилия, трябваше наистина много хора да ми помогнат, да ме окуражат, за да завърша този ръкопис и да го дам да се отпечати. За мен това е, как да ви кажа, това е, да го кажа направо, това е моето политическо завещание. Аз така приключвам тази сметка с политиката, оставяйки това, което мисля, че трябва да остава, защото се надявам да е полезно на колкото се може повече хора. Има хора, които влизат в политиката, твърдейки, че са надполитични или нещо такова. Всъщност те не си дават сметката, че са много дълбоко под политиката. Много далече от самата политика, твърдейки, че са над нея. Никой не е над политиката. Нека да е ясно това. И книгата е едно такова доказателство. Не може да си над политиката и да искаш да правиш политика. Това е нонсенс. Това е невъзможно. И от тази гледна точка, вътре в книгата има един непрекъснат дебат. Непрекъснато съм дебатирал и с тези,
и с хората от посткомунистическата общност в България, и с най-различни крайни тези. Непрекъснато съм се опитвал да влизам в този дебат, да задавам въпроси, да намирам отговори, да казвам моята гледна точка, разбира се, с готовност да оценя и чуждата гледна точка, именно като човек, който е научен да цени обективността и да цени чуждото мнение, за да си състави истинска представа за нещата. И в този смисъл тази книга е един такъв дебат. Разбира се, много бих се радвал, ако тя предизвика и обществен дебат. Ако някак си тази демократична общност, от която имам честа да проистичам и да съм представлявал, тя има нужда от този дебат. Но не само тя, имат нужда и тези, които не споделят тези идеи, които ние сме, за които сме се борили толкова години. Всички имат нужда от дебат в България. Само дебатите, само общуването, само изслушването са в състояние да запълнат тия големи пропасти, които се образуваха в българското общество. Българските политици вещаят, не дискутират. Така, както гледам аз това, което се случва. Рядко някъде се случва да застанат един срещу друг и тогава много често не се получава дискусия, а надвикване, от което нали, тези, които го следят, не могат да си извадат каквито и да било заключения. Защо е необходим дебат на самата демократична общност? Защото в нея има много от родилните петна на първите години, от преди 30 години. Всеки иска да бъде чут, всеки иска да изкаже мнение, всеки иска да бъде представен, да бъде видян. Това е естествено. Това е истинската сила на демокрацията. Всъщност хората, като искат да бъдат отпред, те така движат нещата. Ако хората не искат да бъдат отпред, ако не искат да бъдат чути, ако не искат да бъдат следвани, ако не искат да бъдат видяни и да представляват другите, кой ще дърпа това общество напред? Кой ще го движи? Няма кой. Заради това този дебат, колкото и да е остър, тези дискусии, от каквото и да е естество, трябва да се водят. И трябва да се водят с една много по-добра култура, според мен, на говоренето и на изслушването. Защото аз имам чувството, че на нас не ни достига тази култура. Не ни достига. Ние някак си много лесно отхвърляме чуждото мнение. Много, много рядко се вслушваме в другия. И според мен заради това и не сме сплотени. За мен големия въпрос е кога ще се сплоти така демократичната общност, така гражданското общество и то неговата авангардна част, че да е в състояние да поведе другите. Защото е очевидна истината, че когато вътре в тази общност има противоречия, когато в тази общност има разделение, тя, цялата и енергия угасва вътре в самата нея. Аз си мисля, че това е просто една покана това нещо да се случи. Ако тази общност се превърне в авангард и излъчи своите силни послания към обществото, много бързо ще се решат другите проблеми. Аз съм изследвал в тази книга посткомунистическата общност. Много добре я познавам. Защото непрекъснато съм бил срещу нея и всичките изстрели са били насочени срещу
срещу мен, срещу моите колеги, и знам откъде се стреля, знам с какви мотиви се прави. И в този смисъл знам ги колко силно са губещи в момента. Те губят. Исторически губят. Объркани са. Затова са агресивни. Страхливи са. От всичко ги е страх. Света им си е отишъл. Те се опитват да се връщат в сенките на това минало и няма как да го обитават това минало. Няма как това нещо да се случи. Те са тези, които трябва да бъдат убедени, че пътя, по който вървим, е правилния. Тук съм напълно съгласен с това, което каза Захари. За войната, престъпната война, която започна Путин в Украина. Това ослабва още по-силно. Не само тази посткомунистическа общност, а и нейния авангард, нейния елит. Нейния елит, който също познавам много добре, защото той вече ми е бил истински противник и на него дължат тези всички неща, които е преживяло моето семейство, хората около мен. Тези много отношения, истински издевателства. Те, всички тези хора губят в момента. Ние трябва да съберем сили, за да ги поведем. За да поведем обществото. Вече говоря за цялото общество. Защото то няма лидери. Вярно е, че няма лидери. Много хора се казват, къде са лидерите? Няма лидери. Всъщност казват следното. Къде е тая авангардна сила, която да произведе и политическо представителство, и лидери, че да тръгнем в посоката, в която ще ни поведат. Нали Европа нямаше лидери? Нали Европа беше в непрекъснати боричкания помежду си и в непрекъснати противоречия? Нали най-силният лидер беше Путин в Европа? Какво стана след 24 февруари? Как така тия лидери, дет ги нямаше в Европа и дет бяха толкова слаби, изведнъж се оказват заедно и се оказват толкова единни и толкова монолитна съпротива оказват? Как стана това? Казах го по телевизията в едно интервю, пак ще го кажа. Отдолу хората, европейците, европейската средна класа, европейската общественост, тя натисна лидерите си да се обединят. Разбирате каква е цялата поанта на моята книга? Аз мисля, че ние трябва да сме готови, тези, които претендираме да сме демократи, да сме гражданска общност. Ние трябва да произведем всичко това, включително и лидерите. Аз съм казал в книгата. Аз не съм се родил лидер. В никакъв случай аз си бях един експерт. Добър финансист, Гога. Много добър бях, да знаеш. И щях да изживе един чудесен живот, ако не бях влязъл в политиката. Щях да бъда на много добри места. И щях целия свят да видя и какво ли не. Но не е там работата, нали? Не е там работата. Не зависеше от мене. Когато хората поискат, когато всички поискат да върват в една посока, те си намират лидера, извеждат го, даряват го своето доверие и той тръгва напред. Това е моята философия за лидера. Така че да не се озърта българското общество и тази негова авангардна част, тази гражданска общност, нека да направи това усилие. Нека се огледа. И ще намери, според мене. Ще овласти с доверието си хора, които да я поведат. Може би сега това става. Аз не мога толкова близо, вече не виждам. Нали, знаете, с годините се слагат очила и наблизо не се вижда и тези събития по-трудно ги следа. И,
и се боя, че не ги виждам всичките. И то достатъчно добре. Може би става сега. Аз искрено си пожелавам да стане, но ние трябва да бъдем единни. Това е най-важното. Това е да говорим помежду си, да повторя, за да генерираме тези идеи. Защото без идеите, без мечтата, без убеждаването на всички да участват в едно строителство, никога не се получава общ дом. Не може едни да градат от една страна, другите да рушат и да се получи нещо. Нищо няма да се получи. Всички трябва, ако не участват в градежа, поне да не пречат. Нали? Поне да стоят на страна и да изчакат да бъде готов, за да се нанесат в него. Това се е случило в много страни. Между другото, историята познава такива случаи. Така, благодаря ви още един път, че сте тук. Позволих си тук малко да поглаголствам. Готов съм да отговоря на въпроси, ако има, но нека да бъде ограничено времето, да бъде така около половин час. Аз ще бъда кратък в отговорите. Благодаря ви за вниманието. Да се смесва.
ли защо? Защото някой и срещу БСП, и срещу ГЕРБ. За това. Това е причина. Благодаря ви за въпроса. Имаме още Здравейте. Благодаря, че организирахте тази среща и просто няколко думи. Лично впечатление от мен. Казвам се Мирослав Тодоров, на 32 години съм. Господин Костов, когато дойдохте в Монтана преди изборите 5 юли 2009 година, като му бях завършил гимназия и цялата зала в младежка зона в Монтана ви стана на крака, на мен ми беше малко странно на 19 години тогава, защо, как. Сега, като се случи отново при влизането ми, ви преди малко просто го разбира това, което изпитва, да кажем тази демократична общност към вас, като личност, допринесе за България. Ако мога два въпроса да задам, първия е как се прави кампания на места, където всъщност места, които обезразяват, където липсва до голяма степен икономически средства, друга инициатива, места, където общината и областната администрация, огромния работодател, да кажем, че се съвържава на България. Как се прави кампания там, за да достигнете до един глас, повече да видите как говорите? Какъв е вашия отговор? И второ, какво бихте казали на повече от милиона български граждани, благодарение, които живеят извън нашата страна? Защо да отиде да гласуват на втория отговор и защо да гласуват въобще при положение, че всичките ни гласове се взимат в един кюб, хвърлят се само в парламента, помагат на няколко партии да минат в бариерата и да бъде се кара повече резултат. Много благодаря. Кой е въпросът? Човек по човек. Такава кампания е възможна и само такава кампания може да се развие. Ако няма други структури, ако няма елементи на икономически фирми, ако няма неправителствени организации, ако няма наистина голяма възможност да се съобрази. Какво е вашето отношение към този процес? Има ли плюсове, минуси? Как
защото европейската политика на водещите европейски държави. Гигантски грешки, които се плащат в момента с стотици милиарди евро. Това е което се е получило заради това тази надеяна, заради това пренебрежение на нашите гласове. И още нещо. Сега завърши ви това. Не мога да приема поведението на Мартин. Не мога да приема, че вярно. Вярно е Бокс Попови, Бокс Дей. Глас народен, глас Божи, а не глас Бокс Брюксел, Бокс Дей. Няма такова нещо. И това не питаме, мелония е фашист. Е, ага. Thank you.
знаете обаче, че това нещо струва. И вижте как се обърна. Обърнате се, европейските страни, се станете срещу Путин и българското съответно за мен започна да се обръща. Вижте колко е важно да сме едини в една политическа позиция. Вижте колко е силна позиция, когато всички са така. Сега, разбира се, дори Путин да използва някакво оръжие в България, ще има няколко души, които ще кажат права.